И за финал, нещо, което смятам, че е изключително важно. За да не се водят спекулации за водни цикъл. Преди нова година пуснахме предизвестие за прекратяване на договора на един от изпълнителите по водни цикъл в Враца, Пълнстроинженерия. Заместник кмета Мария Попова ще даде конкретика защо се стигна до там, какво сме предприели като действие и какво предстои като бъдещи такива. По-конкретно на 1 декември 2016 година пуснахме предизвестие за прекратяване на договора за изпълнение на етап 2 на водния цикъл с Пълнстроинженеринг АД. Срокът на предизвестието изтече на 15 декември 2016 година и към настоящия момент ние нямаме договорни отношения с Пълнстроинженеринг. Окончателно тези отношения ще бъдат приключени след съставяне на акт 10, за установяване на фактическото състояние на обекта, който те предават към момента. И в днешния ден имаме среща с представителите на Пълнстроинженеринг за съставяне на този акт 10, като основните ни спорове се състоят в това дали община Враца да признае за изпълнени и некачествените дейности, които те претендират, че са изпълнили. В този смисъл е и забавянето на окончателно прекратяване на отношенията с тях и съответно пускането на нова процедура за избор на изпълнител за тази част на водния цикъл. Имахме изключително много причини да прекратим договора с Пълнстроинженеринг, но избрахме тази, която според нас най-добре бихме могли да обосновем, а именно трайно напускане на строителната площадка и неизпълняване на задълженията им по договора относно качествено и срочно строителство. Към момента на прекратяване на договора Пълнстроинженеринг имат закъснение с 701 дни. По анализи на инженера, който следи обекта, имат над 300 инструкции за некачествено изпълнение или въобще никакво изпълнение на доста голяма част от обектите си. Също така множество жалби от граждани са необезопасени и изоставени напълно строителни обекти. Състоянието на нашия град към момента, по-специално улиците и изкопите, които виждате, са по причина на този изпълнител. Останалият другия изпълнител на етап 1, воден цикъл 2011, е завършил на 100% дейностите, които са предвидени по договора. Надяваме се изключително бързо да приключим съставянето на този акт 10. Към момента сме пуснали едно решение за изпълнител без обявление към Агенцията за обществени поръчки за контрол и от пролета да започнем изпълнението на етап 2 на водния цикъл, да го започнем, не случайно го казвам, тъй като включително и частта, която са изпълнили, голяма част от нея е абсолютно некачествена и община Враца ще се наложи да наново да прави тези участъци, да ги изпълни качествено. Съответно това ще бъде установено след надлежно обследване с заснемане с видеоработ. Надяваме се от пролета да започнем изпълнението на етап 2 на водния цикъл и то да приключи до края на строителния сезон. Това е за сега. Ако имате допълнителни въпроси, съм готова. Нещо платено ли има от тези неща, за които те не са изпълнили и каква неустойка ще търсите? Още през 2015 година, декември месец, община Враца наложи неустойката по договора на Пълнстроинженеринг в пълен размер, която беше в размер на 3 милиона и 700 хиляди. Тя е обезпечена с запис на заповед. Тази неустойка би следвало да се удържи от актовете и сертификатите, които те подават за плащане.
към настоящия момент не можахме да се удовлетворим в пълен размер на неустойката. Също така не можахме да удържим и предварително платени им аванс по договора, но успяхме да се удовлетворим от банковата гаранция, която в пълен размер ни беше върната от Българска банка за развитие миналата седмица. А тя е? Тя е в размер на 1 400 000. Към момента правим финансов анализ каква част остава да претендираме, но по предварителни сметки тя ще бъде под 1 000 000. Няма опасност да има загуби. Напротив, има опасност да има загуби и по този повод община Враца ще има съдебни спорове. Със сигурност. Към настоящия момент основното ни притеснение е, че на 14 декември 2016 година Полстрой инженеринг вече има особен представител, назначен от Българска банка за развитие, предвид това, че капитала на цялото ни дружество е заложено именно в тази банка. Всички сключени договори са изцяло заложени като стойност от Българска банка за развитие. Ние съответно предстои да проведем множество консултации с юристи, за да може по максимално ефективен начин да гарантираме интересите на община Враца. Също така Полстрой инженеринг имат в огромен размер задължения към Национална агенция по приходите, също така юридически и физически лица, множество необезпечени задължения. Съответно община Враца ще се нареди редно с тях. Сега мислите на тежите, че на филмите ще бъде обявено. Това не може да го кажем. В никакъв случай не можем. Лошо състояние, евентуално може да се предполага подобно нещо. Изключително лошо финансово състояние. Това също е един от мотивите да прекратим договора. Считаме, че те е невъзможно да свършат обекта. И още една последна. Знам, че ви станаха много. Само един момент, къде са останали най-трагично след себе си положение? Ами ще ни трябва поне още един час да ви обясним местата, където са. Около училище Васил Кънчев. Отидете и вижте за какво става въпрос. Той е непроходим. Един пример просто. Такива са десетки в нашия град. Може да отидете да видите старата полиция, където стоянката на такситата, какво състояние, отново тези на и много други неща, и много други обекти. Часове може да обяснявам обектите, отсечките, които са, трябва да бъдат направени, завършени, са в бедствено положение.